Освен големият проект, свързан с канализацията, има и още други, които засягат нашето населено място. Това е Виомалията, това е бъдещия проект за подмяна на осветлението в община Казанлък, в преговор на град Кръм. Работата върви и продължава да върви и с големите проекти, така и в нашето населено място. Като така, във времето от 8 месеца назад, работата продължава и тя е, че са почистени всички нерегламентирани сметища, подменени са над 150 работи в нашия град. По постановление на Министерския съвет 18 декември са асфалтирани приоритетни участъци от необходими улици, 4 броя. Запълнени са дупките по основните пътни артерии на град Кръм, Лизацвят Корадой с специализирана превозна машина Печматик, което пък нас е определен слой фракция, пропорция с емулсия и по този начин следващия проблем с дупките по пътищата също е решен. Заравнени са големи възлови участъци от улици, които са проблемни, след това е положен фрезован асфалт. Тук е мястото да благодаря на бизнеса на град Кръм, на юридическите лица, на нашите съграждани, които също подпомагат както с техника, така и с доброволен труд. Продължават да се поддържат централния градски парк, детския парк, който е от източната страна на местото, гробищния парк, поддържат се, облагородяват се, подменят се пейки, поедисват се детски съоръжения и правят всичко възможно хората да се чувстват по-добре и да виждат промяната, която е всъщност е доста кратък период. Също важно нещо искам да спомена към нашите съграждани, че имаме изключително добър и положителен диалог с другите институции, като ВИК, Сетигас и ЕВН. Относно ЕВН, в западната част на град Кръм са подменени над 40 амортизирани стълба. От Сетигас имаме информация, частното дружество, което се занимава с газопреносната мрежа. Вече имаме 20 домакинства, които са свързани с тяхната инфраструктура и предстои до края на годината да се вържат още 20, има подписани договора. Относно ВИК, след проведените ми няколко срещи с ръководството в Стара Загора, с ръководството на ВИК град Казанлък, е положен кран ФИ-250, който пък е на основната тръба, която е за водата в град Кръм. Поставени са близо 10 по-малки крана, които да регулират водопреносната мрежа и по този начин да се избегне да се избегнат авариите, които за сметка на миналата година имаме информация след направената статистика, че водоподаването е оптимално и авариите спрямо миналата година са доста по-малко. Аз като кмет ще продължавам да работя само единствено в интерес на моите съграждани, защото смятам, че това начин е да заслужава. Текущия месец ще подменим всички амортизирани контейнери с чисто нови контейнери тип Бобри, които са ни предадени от ръководството на Общинското предприятие за комунална дейност и 10 броя толкова са необходими, за да се подменят с старите амортизирани счупени, така че нашите съграждани ще бъдат доволни предвид множеството запитвания, които имаме от тях.